Здравейте си, Пункфен. Как се казвате? Казвам се Даниел, На колко години си? на 12. Кой ти е любимия потребител? Любим... Нямам такъв. Почти всички са ми любими. Taylor 1854, Scornion 1, много хора. Добре. А, кой мразиш? Никой не мрази. На кого разчиташ? На доста хора. На Тайлър най-много, защото той ми помага всичко. И на други хора. Според тебе, кой човек ще получи значката Про? Ами, мисля, че Тейлър, но мисля, че той я има. И някои други от приятелите ми, Скорнион 1 има и той шанс. Добре. И предпоследен въпрос. Кой ви е любимия спорт? Любимия спорт ми е футбол. Добре. Ако изведнъж кой искате да блокирате най-много от всички потребители или да го баннат? Ами, тези, които не са мои, тези, които ме ядосват. Напоследък Тейкър много ме ядосва и искам него да го баннат. Добре, довиждане, приятен ден. Довиждане.